И да ни каже, че не сме били тук. Следи отзад двореца. Това място на Версайския дворец. По-красиво от Щатите даже. Или Щатите май няма такива. Ама като Версайския. Гледайте за какво стана въпроса. Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в Петергоф. И тук има един малък дворец и сега ще ви обърнем камерката малко да покажем за какво точно стана въпрос. Красивичко е. Входчето е 900 рубли, т.е. 10 евро. 20 кинта почти. Браво! Яка работа! Обърнем. Една малка селска къщичка с две спретнати липи отпред. Изглежда и така. Направим е преди около 300 години. 300 години, приятели. Вътре е много красиво, ама като гледам хора пашката може и да не може да влезем. И, скъпи приятели, няма пак да разказвам, само ще показвам за какви неща става на въпрос в Русия. Само ще показвам, без да разказвам. Така че обръщам камерата и почваме да пишем. Виж, тати, какви мати, общо взето, даже Версайския дворец, там по друг начин са направени фонтаните. Тук е без помпи. Няма никакъв автомат. Това е малката разлика. Иначе, много ми харесва. Не знам как на вас ви струва. Пишете в коментарите дали е добре или е зле. И това е направено само преди 300 години. Без никакви помпи. Как са го измислили, как са го правили, откъде са взимали водата. До ден днешен няма помпи за това фонтан. Архитекти, брат. След това казват, какви им били туалетните и откъде са взимали, как било. Глупости. Тогава това е било архитектната мисъл. Никакви помпи. Ашко си не е. Който е бил, може да разкаже какви са били впечатленията, т.е. да напише какви са били впечатленията. Аз съм просто изумен. Още Петър Първи, като е видял Версай, си е казал, бате, няма така да минат нещата, я чакай малко. Вон фонтаните, тарикатски, може да видите как са били правени в Версай, с Парибойс, не знам какво, тук е така. 300 години работят, без проблем. След това говорите колко са изостанали. Още тогава са ги били. Такава красота е било. Всичко това е било разграбено. Между другото е правено много. Съответствено, историята е световна, тук нищо не остава. Всичките статуи, всичко тази позлатена история е правена на ново. Тук сме пун. Ще ви пусна малко музика, евентуално да намеря някаква тарикатска, да се наслаждавате и вие.
почивните дни една малка разходка извън града, Петергоф, 850 км от Москва. Общо взето, така се почиват хората. Стълбичките са доста, но е интересно да се види за какво, какви замъци, какви дворци има. Страшно е и е много горещо. Вида отгоре е просто супер. Екатерина Велика. Нас здесь Екатерина была, да? Дворец это Екатерина строила или кто? Ну, скорее всего. Да. На это ее владение. Потрясающе красивые. И защото нямало туристи. Въобще няма туристи. Да не питате къде са им хората. Едни малки опашки. Тук много исках да влеза, обаче с такава голяма опашка надали. Вътре казват, че са много големи, много интересни залите. Имах предварително снимки, исках сам да се обида, да погледна, но обаче най-вероятно ще се останем навънка. И навънка е достатъчно красиво. Иначе вътре, сега ще ви пусна малко снимки да видите за какво става въпрос. Яката работа, просто яката работа. Аз не успях да го потвърда, видео потвърждение нямаме, така че само това, където съм намерил като снимки предварително ги бях разгледал. Много ми се искаше да влеза, но нещата са с такива големи опашки, като надали ще влеза. Някой, ако е влизал, ако това е истина, да напише в коментарите. Не е Версайски дворец, ами ми се струва, че е много добро. Общо зато на кантар, който е бил във Версай, да каже също, пишете, да сравним за какво става на въпрос. Тарикатска история ми се струва, руснаците ни падат по-надолу. Така че сравняваме, пишем в коментарите. От 300 години е такова, общо зато за 300 години не са го сменили много. Просто да сравним, напишете, който е бил във Версай, да напише. Това е. Има голям калдъръм и много хора. Територията е много голяма и много жега и най-вероятно ще се прибираме. Първи път виждам Майбах микроавтобус. Така е, като станат голяма работа хората. Така стават нещата. Тук може да се види всичко. Майбах микроавтобус, да чака на входа. Това му викам лудница по-руски. Сега най-голямата история ще да си намерим колата. Че сме в аренда. Чакането ми излезе някъде към 50 евро. Цял тая дъндания с чакане. 3 часа някъде чакане, 50 евро ти излезе колата.